Така, поздрави от село Любено. Почвам да ровя тук в тази нашата ниша, тук в мазата на село Любено. Буклуци, колкото искаш. И тук отгоре намирам този плик с грамофонните ни плочи. Аз си мислех, че са раздадени на някъде. Това е задния капак на нашия високоговорител, абонатен тон майстор. Това... Запалих по плочите грамофони, това. И тук намирам много плочи. Някои от които са били крити от нас. Защото малък човек, грамофон, пипа. Това е Лили Иванова. Но кой албум е, това не знам. Но от плочите нямат обложки. Така. Чутарак от чизми. Спящата красавица. И четох. Как се мият плочи. И накрая най-големия фен в Плевен на плочите ми написа само едно съобщение. Плочите. Питам как са мият и той само ми написа Сверо. Това е може би четвърта плоча с Лили Иванова. Това е голямо богатство да имаш плочи на Лили Иванова. Може би в България са едни от най-скъпите. Не знам точно какво. И така почнах по една да ги мия. Мале там много надраска. И тук понеже нямаме време да изчистим мазата. И някакъв ужас. Изобщо използва слукът нещо като работилница тук. Или, може да кажа и лаборатория. Така, нали знаете, първо трябва да се накисне нещо, като е мръсно. Вода да влезе навсякъде, защото всички процеси на изчистване повечето стават с вода. Така. После не трябвало, както е с вода, търкам, ами след като нанеса фото, аз подавя това, почистващия препарат или веро. Тук е смес от веро и някакво такова с помпичка. Сапун течен, който не е толкова агресивен, колкото по-мазнато и колкото тя за чини деца много. С една капка да измиваш 300 чини, примерно. Някакво такова пожарникарско. Като пенола. Едно шишенце пенол и пълнеш зала армеец с пяна. И така. Оставяме малко да дръпне. Но не трябва да стои много, защото за етикета не е добре. Абе, и почвам примерно. Нещо са писали нашите на плочите. Румен. Квета плоча. Световна естрада. Розова градина. Квета. Баси, пета плоча на Лили Иванова. Ма тази май се повтаря. Видите така същия процес. Да не ви омръзвам. Спирам клипа.